да снимам. Първо съм казал. Дайте да снимам, да снимам. Искай да малко позади. Далеко видим диком, нали? Връх Ком. Ами, аз съм в една група. Ком Емиле. И се справя, че има много мушици в момента. Отделно ми става много кално и обратно. Добър къде стигнете? Не трасето по-мене, който го минава, пише в тази група. Поделя снимки. Ще го минава някой част от познавател, мисля, че някой, ама ние не го минава да не може да дам човек, така че някой не дига да и... Това има? Не знам.
Ние до няколко параклищи слизахме, не си ли спомняш? Ами не се слиза толкова надолу. Как ще не се слиза толкова надолу? Не се слиза толкова надолу. Ами тогава да се връщаме. Аз ти казах, че имам спомен да е бая. Сигурно трябва да се върнем почти дълго директно. Ма ние се чудим дали да ходим. Моля? Няма да ходим. Няма да ходите? Не. Малко привод. Деца, малко място. Прива има. Так, прива. А явно никакво място. Да, чувай си. Иди ли? Никой не го продава. Нямам да ми хване да видя. На това Ванката вчера какъв надъхващ клип е заснела за Тракия. Еми, човекто там горе си е красота, красиво си е. Майка ми казва, че едно време, като са ходили за първи път там на Гела, и вика, ни поляни с една трева и с цветя, нали, високи, вика, лягаш и вика, гледаш небето. И това спомен, дето ми е разказала да там. Не спомен. Ние Орфей, какъв период го катерихме, аз не помня. Пролет ли е било, есен ли? Летам бе. Данчо береш нещо. Данчо береш и пък си на жълтия период. Ще го хвърти. Излезе го. Как ти е някога?
Той Мартин ме вика, като му разправях. И ти вика, много такива клипови гледаш. Аз викам, Николай, викам, се абонирам за всичките. Защото му разправям, че Иво и Златка ни викат да направим вид 600 и после да има джамборето. Сме били машини. Викам, клипове щяха да пращат да гледаме с коредлета. Как толкова не сме луди? Ама и тук 5 км минахме. 2 вафли, смути, вода, сол. Или кой знае какво 5 км. 5 км, ама си беше... И колко ти е било? Еми, те полетят са горе-долу 5-7, зависи от терена. 10. Така че се едно, че стигнал до първия пункт. Все. Дай Мартин каза, че ти щял да прави моята тактика с халвички и лукомци. За сол каза ли му? Не. Пиши му. Казах му, ако такова ден ще мали с слънцезащитен чулите, да ни се не пусне спорти. Той каза да се намазва и в този 5 минути вече всичко е изтекло. Значи, приемането на повече сол, потенето, излизането на солта през кожата, се предпазва. Слушай професора. Другите да ли ги слушат? Това, което всички казват, нали, да ядеш безсолно, е вредно. Вредно е. На това ли викаш хижата? Това трябва е. Това се вижда от всякъде. Това са пръснали като царевичка. Ловно специалството. Храната с животни, които си върни. Изстрелят от къщата ли? Това е само когато е разрешено. Това е сезон ловно. Гладен имам питки. Солене ще ли го направи? Не съм шокала, се услужих саламци, кашкавалчи и сири ли съм. Слагай си очите да...
някакъв митинг. Не. Кой път ще изберем? То горния къде води? И пак там? Да не ме кажете. Не. Долния ли? Да. Как? Не знам, че не знам. Това нашите приятели. Ага. Няма да потичаш малко. Аз съм излезнал на приятна разходка в гората, Добре. а не да спортувам. Спорта беше сутринта. Нали казах, че бавно съм бягала и трябва да ходя по меня. 22 и нещо. В жегата. Но това е като караш колело преди това. Както каза ми, таки са да отвориш артериите. И след това тръгваш летящ старт. И ти после ходиш да загряваш. Нали? Не знам ти, ако си ма дошла и си ма видял. И нали ние отивахме към старта, че се връщаш ли оттам? Да. И Оливър го нямаше да ма Да. върта назад. Той ако го заведем, трябва да бяга назад бавно с него. И ти без това бягаш бавно. И къде да се напълвам да се На джамборето бавно. Антон Джамбурет, че може да бягам с него. Николай иска да бягат с него. Николай искал да бяга с него, така ли? Не, че нито ти, нито Николай. И той би се търси само мен.
Децата от приставката, това е върхите. Скучно има. Кога не изпреварихте? Сигурно Ние знаете до Кръстова гора ли някакви, отидехте? Да. някакви тайни пътеки, знаете сигурно, кратки. Това не е GoPro-то. Не, инста е това. Нали това клип беше, напишеше на това. На клипа Инста 360. Дето казвам с кадите. Здравейте. Я много жена в тях. Ето, Това е за Мостово. Това се тук. така ли? Не е ли директно за Беленташ оттам? Има ли време? Как няма да има, бе, брат? Не стигаш, че е толкова кратко и ти толкова бързо ходиш. Добре, маля. И казвай как да ходим. Защото се пресвам, че нямам свърши време. Кое време? То до 10 часа е светло още. Ама мечте. Най-големия ден. Вече бяха безначите. Бяха седни подреди. Ето, Курмисо. И това е резервата Курмисон, ще това цялото там на село беше там с метрите. Белица. Ги търсихме тия мечки.
почваш да бягаш по 100 км и такива преходчета като това ще се струват като разходка в парка. Бели? А? Това е за каштук. Аз и това си го спомням. Има жегът, виж как ми тичат ръцете. И всеки е така. Така трябва. Професор каза, че трябва да е така. Виж, те станаха микици. Не мога да си ги сгъна. Горния път ни води ли пак там? Не мога да кажа, че не мога. Ами дори вариант един да дойдем, така ще се върнем пак по същия. Не ми се ходи по асфалт. Ти спомняш ли, че миналата или по-миналата година, като ходихме така в планината, като минем 20 км и чак малко ни се виждаха. Като ходим по-малко и чак такива някакви колко малко не сме ходили в планината. Аз такъв спомен имам преди да почнем да бягаме. Не са голямото отключване на 3 могили. Кръстенето. Има пътери, да път минава отгоре и преписичката и излиза отдолу. Не, вижте си снимчет. Това, както го бях замислил с колело да го правим тук. Кръстова гора, Караджов камък. Ще бъдем да изпитам също. За нас такова. Късваме за някои хора.
А да идем ли на Момчилов да караме колелета? По километри. Трябва да гледам клипа. Сигурно е ходил. Може да не е ходил. Са ходили. И ти спомен да се намазам деластиката. Ами той Петър ми претегли, че го е намерил това за деластиката. Бил звънял на някакъв клиент, който се оказал организатора и бил Петър в момента. А то кога това на деластиката сега, бе? Никой не го прати. И следва. Но Петър, той ли иска да дойде? Да дойде, това няма такова. Има ден, който се иска. Ще е много смешно, че е тънки гони и дебел човек. Скоро аз да има секса на него да му дам байка. Ето нямаш ли някой колело? Имаше, ама това вече е смешно. И е спукано. А той по какъв повод го е търсил това състезание? Не състезание. Търсил е клиент. Клиентът му е казал, че е в Петрич по подготовката на организацията на състезанието Дела. И сега това беше драмата. Става това драма. Тъй като е дикето. Защото хората бяха идвали с коли. Помниш? Не. Имаше коли на време. Измори ли се куче? Горе-долу. Не, брат, това е така. Ама диланската 250 ли беше? Километър бе? Към 200. Не знам, става сутринта и краката гипси и не ме тръгнеш. Се раздвижиш. Пек ще дойде да ни прибере. Аз знам, че нашите вчера цял ден са били половината на работа. Може и ден си станал сутринта. Освен който си се опитал от 6 до 10 да дремеш. После цяла нощ в гората. Това Васко викаше, че целта била за 20 часа да го направят. Това са новградски боири. Да, но идват отгоре, от Караджова там. А нещо по-черти с бомбони? Не. Калуян? Татаров ли? Да. Той верно, че това е близнак. Тя Герито днеска ли вчера ли? Та Стамбулата. Сладърдора. Това пък и няма напоследък. Те сигурно вече... Няма, тя се в Гърция с кемпера. Тя каза да дойде ли лятото и да забравете. Да идвам. Нечо. Да, но виж как ги глобявали. Що?
Защото на къмпинг трябва да нощуват. А не където им скина. Просто се търсят пак за такова на герите, като е буско, как ще разберат, че е кемпер. Като потропат на стъклото и помолят да отворят да видят какво има вътре. Тая Йоана Йоков ще е направила само за днес един собствен бус. От нощи гледах клипа. Каза, че само за двама души го направя, защото само сама пътува и няма да ходя цялото семейство никъде. Ако ходят, тогава ще взема друг бус. Но си ни блаучета, си ни пердета, си ни свещници. Трябва да го гледаш. Свещници ли? Да. Да се запалят. Тя ще го запали, когато има такава вечера. Нито другите свещи са с батерии. Тя каза там в някакъв стимул, защо го била направила. Този затворен кемпер да запали свещ, знаеш колко бързо изгаря кислорода си ще. Тя за украса до човек. И Как за пърденца, украса? един брашлан, и вуали над леглото. И сега в Гърция имат как е хванала и коне покрай клипа, покрай буса да се виждат. И разправя, че като е спряла, тя като е отворила врати и всичко. И някакви деца имало там наоколо и питали дали може ли да влезе или да го разгледат. Когато изправя, че толкова напред материалът се пенсионира. Чувствам се едно и ти машини видяла. Не знам какво е напред с материала. Да, се е материал. Пак идут днеска ще се изпържил на Родоро, който е Кой? Любо. Да пи повече вода. Аз това викам, Диляна, той ни трябва. Той е май на 60. Преди витата ни трябва вече да прави такива дълги. И толкова на Макс. Кой е Любо, бе? Нашия Теодара. Виж ми себе. На Родоро донеско. 60 км. На Теодара. Оставаш се пето. Две седмици. И си ли виждаш тук? Айде вече да ги подкрепяме. 23 км преди финала. Добре да карам от хода. И поискаш се запиши, има още време. Да, отзад нара. Еми да, ама трябва да се върнем за Джамборето и после пак да видим на другия ден да ги посрещаме. Така ще съм с Джамборето на другия ден да видим. Трябва да почна да агитирам с теб за компания, така. Тук само да тръгнеш да караш. И аз ще бавя, ако дойда. А пък с теб ще беше в много добра форма. На гръцко. Къстане. Еми добра форма, защото да се слуша ика. И не е само това. С това е 1,20 м, 60 кг. Тя не е чак такъв. Не. Здравейте!
Не да си ги търсят, много ли е да изолация? Не, няма ден изолация. Нали на горката, де сме гледали някакви клипови бутат тук там е. Абе, не се знае кога кечката изтеглиш, да не се падне някакъв проливен дъжд, както Чудо голямо. години и кал. На Къстанец, нали бяхме на дъжд? Не, имам преди, че няма да се върнем за Джамбурето. Такъв смисъл, че чисто се старта, ти от София до Пловдив имаш поне 2 часа и нещо. Цяла ден като са пътували с Илян за Соломона, значи било много тегло движение. Сега на юг ще ходят ли? Как? Да и пак не се става в левицата. Тя на лута като бягахме, аз се настигнах. Ох. Заболяло е бедрото по козата. Да, това е изключително. Стигнахме врат. Така да ме хвърли човек. Не, какво да правим, когато не сме били? Минавам си направо на мери пътеката, тя е тук вляво. Не маркирам всичко. Само ще завъртим около камъка. Би трябвало да продължим по жълтата маркировка, защото пътечите на картата са само с жълтата пътечки.